като 70 кг Венимин Димитров стана шампион, изпреварвайки Стефан Узунов и Пламен Бамбов. Валентин Господинов пък стана шампион до 75 кг, побеждавайки Християн Малаков. Пламен Бамбов е трети. Категория до 75 кг пък финалисти бяха Християн Малаков и Валентин Господинов. Имаше разлив на захвата, имаше и съдийски захват. Общо 13 бойци имаше в тази категория. Най-силните стигнаха до финала и Валентин Господинов го спечели. Християн Малаков втори, Николай Тодоров. Валентин Господинов, републикански шампион, след отсъствие от състезателния подиум, да ни кажеш как премина през това време твоята подготовка и как се стигна до републиканска титла. Здравейте първо, радвам се да се види. Беше наистина така доста дълга пауза. Имах здравословни проблеми, но с времето ги изчистих. От началото на новата 2021 година започна, нали, моята подготовка. Искам да благодаря на моето семейство, на съпругата ми, на нашия син. Посвещавам победите на лява и дясна ръка. Като цяло, доста добре се чувствам и съм доволен от резултатите. Подготовката, да речем, също така много добре се случи, благодарение на нашия клуб Спартак.